Всички ние въплащаваме сърцето на Лемурия. Отказ от телос. Пробуждане на съзнанието на петото измерение. Всички ние въплащаваме сърцето на Лемурия. Приемете тази истина. Повярвайте в нея. Сърцето, което бие във вашата гръд, е същото като сърцето на Лемурия. Слушайте го и го ценете. Вие всички по своята същност сте завършени и способни да се присъедините към това сърце и да се настроите на честотата на неговите вибрации по време на вашето съществуване. Адама. Пробуждането на съзнанието на пето измерение всъщност е начин да привключим на честотата на енергията на любовта, чийто обединяващ център и материално проявление се осъществява от сърцето на Лемурия. Бих искала накратко да ви запозная с характеристиките на тази честота. Много време ми трябваше, за да разбера и да почувствам в себе си тази истина. А всъщност е много просто. Ние сме светлинни, енергийни същества. Космическата енергия, която захранва всеки от нас и ни държи въплатени, е приемана първо от Телос, който е космически портал и енергиен център, препредаващ тази енергия по кристалната решетка на повърхността на Земята към нашето сърце. Всеки един от нас посредством своето индивидуално енергийно поле е част от тази енергийна мрежа. Нашите мисли и емоции като енергийни импулси също се пренасят чрез нея. Адама в едно свое послание казва, че сърцето на Лемурия е във всеки от нас. Сърцето на Лемурия е енергията на любовта, с която живеем всеки ден и се проявява чрез нашите мисли, думи и жестове. Това е енергията, която излъчваме. От сърцето на Лемурия идва творческото ни вдъхновение и желанието ни да влагаме повече светлина и любов във всичко, което вършим. Именно сърцето на Лемурия е в основата на нашия стремеж за усъвършенстване. И аз ви каня, приятели, да приемете тази истина, да приемете вибрациите на любовта на сърцето на Лемурия, която представляваме всички ние. Какво ни пречи да приемем тези думи? Какво поставя було между сърцето, което сме, и разбирането за сърцето на Лемурия, което представляваме всяка секунда, всеки наш дъх? Навярно това е нашето определение за това какво трябва да бъдем и да правим, за това, което трябва да излъчваме като същества, носещи тази вибрация, всеки един от нас. Е добре, нека да се замислим какво правим в този момент на нашия живот, на нашето развитие, на нашето духовно събуждане. Не работим ли всеки ден да бъдем по-съзнателни, да излъчваме повече любов, да разбираме, усещаме и живеем в любов? Не работим ли ежеминутно да събудим съзнанието си към едно по-високо измерение от това, което се намираме? Откъде мислите, че идва този подтик? Откъде идва тази цел, която си поставяме? Е добре, ако още не сте си отговорили, ще ви кажа. От сърцето на Лемурия в нас. Това е живата енергия на Христовото съзнание в нас, която ни помага да развиваме нашите усещания, да следим за нашите емоции. Това е всичко, което сме сега.
Приемането на тази истина означава, че приемаме себе си. Приемаме нашата истинска същност, безусловната и безгранична любов, пред която никой и нищо не може да устои, ако разтворим съзнанието си за нея. Защото сърцето на Лемурия е сърцето, което ни свързва с Вселената, което е във връзка с висшия интелект на източника. Сърцето на Лемурия е самия живот, материализиран в това измерение. Сърцето на Лемурия е енергията на творчеството, което създава човешката раса. Това е енергията, чрез която Творецът експериментира, като предава различни форми на любовта и живее и се разширява чрез тези същности, които се проявява. С една дума, приятели, ние сме материалното проявление на сърцето на Лемурия, тази енергия, която е в основата на всичко живо в света. И сега бих искала да ви попитам, как бихме могли да се чувстваме разделени от сърцето на Лемурия, след като сме негови деца, негово творение. И аз ви моля, скъпи приятели, да повярвате в тези думи, защото тази година е решаваща за духовното развитие на всеки един човек. И от нашето общуване с Божествения разум, чрез неговото светлинно присъствие в нас, нашия виш аз, зависи по кой път ще поемем тук и сега. Единствено в нашите ръце е дали ще бъдем сътворци със Създателя или жертва на обстоятелствата поради незачитането и отхвърлянето на божествеността в нас. И всичко това се определя от нашата воля и желание за промяна, която започва първо от нас. Вие навярно сте чували вече тези думи или сте ги чели в други публикации, но в този момент аз обръщам към вас, скъпи мои слушатели, да се приемете такива, каквито сте сега, с безусловната обич, с която гледа Създателя на нас и която пулсира в нашето сърце. Защото приемайки тази истина дълбоко в себе си, тя ни отваря широко врати да навлезе светлината в нашите помисли и дела. По този начин ние позволяваме на любовта да тръгне към нас, да ни открие, да ни учи, да ни води към едно ново разбиране за нас самите, неподозирано досега. Днес от нас се иска да поемем ангажимент към това светлинно присъствие, да мислим и гледаме на себе си чрез тази безусловна любов, да живеем този живот все едно, че той е приказка, една безкрайна магия, какъвто е всъщност истинския живот, този, към който вървим и в чието енергийно море се потапаме, ако разтворим съзнанието и интегрираме тази истина. Защото сърцето на Лемурия е сърцето, което ни свързва Вселената, което е във връзка с висшия интелект на източника. Тази година е също така много важна за човечеството на Земята, защото високочастотната космическа енергия ще ни даде възможност да се отворим за безкрайната любов на сърцето и да се оставим на божествената мъдрост и прозорливост, нишката на Ариадна, която ще ни изведе от безизходицата на обстоятелствата, сътворени от досегашния ни начин на мислене. От тази година човекът ще започне да чувства своето сърце, да усеща вибрациите на своя собствен живот, да долави интуицията,
която ще го води чрез неговия вътрешен глас. И ние вече няма да можем да отстъпваме и ще ни се наложи да се изправим лице в лице със самите себе си. Нашите собствени усещания предстоят да станат толкова силни и мощни, че едва ли ще бъде възможно да ги отричаме, крием или пренебрегваме. Защото сърцето има свой интелект и именно чрез него ние ще създаваме новата земя, изградена върху парадигмата на любовта. Именно чрез вибрациите на интелекта на сърцето ще почувстваме връзката си с живота. Те ще ни помогнат да осъзнаем, че сме взаимно свързани и никога не сме били разделени от останалите царства, животни, растения, кристали, въздух и вода. Всичко е съставна част от едно перфектно цяло, замислено от източника и осъществявано чрез различните материални проявления на любовта. Във всеки момент, който ние поемаме въздух, ние се свързваме с сърцето на Лемурия, с тази божествена енергия, която е в нас. И бих искала да ви помоля да насочите вниманието си към това сърце и да си го представим като слънце, което пръска светлина и прониква все по-дълбоко в нашето съзнание, захранвайки със своята благодатна енергия всяка клетка на нашите тела, изпълващо ни със сила и топлина и трансформиращо представите ни за нас и за света. Това магическо слънце ни разкрива нови хоризонти, като се превръща в генератор на божествена енергия, чрез която осъществяваме връзката си с единното съзнание и ни дава възможност да се свързваме всички прояви на живота във всички негови форми в многоизмерния свят. Чувствайки това сърце, бидейки в резонанс с неговата честота, ние осъществяваме всяка секунда контакт с цялото творение, с интелекта и божествената мъдрост на великото цяло. Ние осъществяваме мисията на любовта. Ето как новите енергии ще се превърнат във водещо наше вдъхновение. Чрез тях ще можем да осъществим всяка наша мечта. За да овладеем вибрациите на сърцето на Лемурия, тези на енергията на любовта, нужно е да предоставим изначалната роля на сърцето, а нашето его със своите оценки и разсъждения да отстъпи на заден план. Себепознаването е начин за осмислене, осъзнаване, приемане и трансформиране на енергията, която е в нас. И тъй като нашия начин на мислене е водещ процеса на повишаване на нашите вибрации в резонанс с енергията на любовта, практиките за самостоятелно развитие са важен етап за преминаването на тази честота. Тях основно място заема състраданието, съзвучието с божествената същност в нас, любовта към самите себе си. Обичайки себе си, ние обичаме и Бога в нас. Този начин на мислене е чистотата на сърцето на Лемурия, енергията на Христовото съзнание, което пулсира във всеки от нас.